прекрасните небесни звезди сияят на небосвода, така и многобройните Божии светии огряват чистото небе на Църквата Христова. Техният праведен живот олицетворява живото Божие присъствие сред нас хората и ни сочи пътя към Христовата вяра и истина. Затова още от самото начало на своето съществуване Църквата отредила дни за честване на светлата памет на всички свои светии. През месец май 1953 година, когато е възобновено патриаршеското достойнство на Българската православна църква, се ражда и идеята да се установи един нов празник. Ден, в който да се честват всички светии, прослияли народна българска земя. На заседанието си от 30 декември 1953 година пълният състав на Светия Синод решава новият църковен празник да се нарича Неделя на всички български светии и да се празнува на втората неделя след рождения ден на църквата, Петдесетница, или на следващата неделя след празника на всички светии. Първото отпразнуване на този нов християнски празник е в София на 27 юни 1954 година. В храма Свети Седмочисленици е отслужена литургия от тогавашния патриарх Кирил в присъствието на всички членове на Светия Синод, на много духовници и миряни от всички столични квартали. На този празник българският духовен глава патриарх Кирил призовава: нека се стремим да подражаваме на Божиите угодници, излезли из недрата на нашата българска светост, да прославяме със светлината на вярата и добрите си дела Небесния Отец, като служим предано на нашия добър народ. Така тържествено се поставя началото на този нов празник, в който започнаха да се честват заедно всички онези наши прадеди, които с непоколебимата си вяра в Христа отстояваха православието и българската духовност, за да пребъдват през вековете. Началото на българското светийство се крие в дълбока древност и когато спомняме всички български светии, ние спомняме синовете и дъщерите на родната земя, които чрез подвига на светостта и чудодействата си доказаха, че нашата скъпа родна църква има своето място в голямото семейство на православната църква. Над 70 са българите, удостоени от православната ни църква с ореола на светостта. Първи сред канонизираните наши национални светци е свети Боян Еравота, князът мъченик, синът на Омуртак, който приел християнството още през езическия период в нашата история. Най-много канонизирани за светци са мъчениците, пострадали за Христовата вяра по време на османското робство, както и праведниците, водили благочестив живот като монаси и духовници. Особено почитан от нас българите е скромният отшелник и велик чудотворец свети Йоан Рилски, обявен за небесен покровител на нашия народ. Канонизирани за светци са и нашите просветители, които дариха българския народ с великото чудо да познава Божието Слово. Светите Кирил и Методий, Климент Охридски, Наум, Гораст, Сава и Ангеларий, свети Евтимий, патриарх Търновски, преподобни Паисий Хилендарски. Праведници Христови, светители Божии, просияли с вяра и благочестие сред нас българите. Сега, като стоите пред престола на нашия Небесен Отец, молете Него, всемилостивия Бог, да укрепи нашия български народ в вярата, да ни утвърди в доброчестието, да ни запази от всякакви беди и напасти. Та когато дойде славното второ Христово дохождане, да бъдем приети като народ Божий във вечното царство на праведниците.